Веднъж, когато Дуайт Муди, един изключително известен евангелизатор, който е проповядал в Чикаго в края на 19 век, когато се прибирал след богослужение, две жени дошли при него и му казали: пасторе, ние се молиме за теб. Молите се за мен, възкликнал той изненадано. Защо? Не проповядвам ли Евангелието? Защо не се молите за тези, които слушат? Да, казали му, ти проповядваш Евангелието, но проповядваш без сила. Когато чул това, Дуайт Муди ги помолил да продължават да се молят за него. И това помогнало коренно да се промени. Не само неговото проповядване, но и животът му. Той станал Божий човек на Божието място, който върши Божието дело по Божият начин. Какво означава това за нас? Тайната на успеха. Това е заглавието на нашата проповед, втора част. Първата събота на февруари беше първата част, сега е втората част. До месец юни ще разглеждаме тази тема. Тайната на успеха. Кога и как можем да имаме успех? Първо, нека да видим в какво се състои силата на църквата. Разбрахме, че колкото и да ходим и да се опитваме по-човешки да планираме, ето обикаляме, споделим и тук. Брат Сашо обикаля, виждаме, срещаме се с невероятна опозиция. Опозиция, за която се иска сила да я преодолеем. Опозиция не само на хората отвън, опозиция и вътре в себе си. Вътре имаме опозиция. Нежелание да излезем и да се конфронтираме с инакомислещите, а да не говорим за хора, които са враждебни спрямо Евангелието. И второ, как да подготвим пътя на благословението? Бог ти обещава едно специално благословение в края на времето. Много специално. Как да подготвим пътя за него? Ще се спрем последователно на тези два въпроса. Първо, в какво се състои силата на църквата? Книгата на пророк Захарий, 4 глава, 6 стих. Не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ на силите. Святия дух е енергията, от която църквата се нуждае. То е силата, която трябва да имаме. Тъй като Исус е обещал да го изпрати като свой представител, ние можем да преживеем мощта на Святия Дух още днес. В Деяния на апостолите, 1 глава, и там в 8 стих, сам Исус е обещал: ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мен, както в Ерусалим, тъй и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Добрата вест за Исус Христос, Спасителят на човечеството, няма да стигне до краищата на земята чрез силата на хора и организации, колкото и да са добри, а само когато Духът изпълни Божият народ. Едното, разбира се, не изключва другото. Това не означава кой на където му видят очите да хукне, да работиме дезорганизирано и хаотично. Не. Двете се нуждаят заедно. Божият народ и организацията на църквата и Святия Дух. Трябва да се молим следователно за голямото изливане на Святия Дух в тези последни дни. Това е съвета и на пророк Захарий, 10 глава, 1 стих. Искайте от Господа дъжд във време на пролетния дъжд. И Господ, който прави светкавици, ще им даде изобилен дъжд и трева всеки му на полето. Виждате ли, не само дъжд и трева. В библейската символика това говори за деца, за плодове, за резултат от този дъжд. И това, от което ние се нуждаем. Да се молим ежедневно следователно за силата на Духа, която да се излее в нашия живот, за да бъдем свидетели първо в Ерусалим. Кой е Ерусалим за нас днес? Кой е най-близкото до вас? До вашето сърце първо. Кой е най-близко? Добре, след Бог. Семейството. Благодаря. Тези, дето са се наредили, тези, които са около вас, при някои, които са тук. За семейството почваме от Ерусалим, после Самария, Юдея и до края на земята. Последователно разширяваме кръга. До най-отдалечените ъгълчета от сферата на нашето влияние. Всяко съживление, приятели, е било
родено в молитвено събрание. Тоест, когато Святия Дух е слизал с сила, някъде някой се е молил. Така е станало в началото на 18 век. В първите дни на 1739 година. Джордж Уайтфилд, Джон и Чарлз Уесли, заедно с някои други последователи, са провеждали специални молитвени събрания. Тези ранни методисти са разговаряли и са се молили заедно от вечерта до рано сутринта. Били са убедени, че Бог е който прави великите неща. Бог е който ги прави. Онова, което се е случило по-късно, е изключително. Хиляди хора идвали да слушат проповедите им. В една служба през 1742 година 30 000 души са присъствали на словото на Джордж Уайтфилд. Само за 2 месеца. 1750 година, 8 години по-късно. Той е проповядвал за 60 дни. Е проповядвал 90 пъти пред общо около 240 000 души. Без микрофони, без компютри, PowerPoint програми, презентации не е имало. Историците отбелязват, че служенето на Уайтфилд и Уесли е станало причина Англия да бъде спасена от ужасите на гражданската война, която е опустошавала Европа по онова време. И всичко започва от едно молитвено събрание. Същото е на Петдесятница. Изливането на Святия Дух в Йерусалим започва също с молитвено събрание. Вярваме, че и най-великото изливане на Святия Дух във времето на късния дъжд ще стане точно поради същата причина, когато народва Божий идва при своят Господ на колене. Сатана се страхува, четеме в Избрани вести, том 1, 114 страница. Сатана се страхува най-много от това, че Божиите люде ще прочистят пътя, като премахнат всяка пречка, така че Господ да може да излее духа си върху една умираща църква или непокаяна група. Когато се подготви пътят за Божия дух, ще дойде и благословението. Как да подготвим пътя за Божия дух? Това беше вторият ни въпрос. Пътят за благословението. Как да го подготвим? Ще разберем от опитността на първата църква. Като цяло днес е на лице слаб молитвен дух. Отчитаме го, споделяме го, оплакваме се помежду си по тая причина. Молиме се един за друг. Опитваме се да правиме молитвени списъци. Да създаваме молитвени групи. И пак като че ли до голяма степен нещата буксуват. Да не се очудваме, че присъствието на Святия Дух е слабо. И резултатите от работата ни, мисионската ни душеспасителна работа също са слаби. Кое е мотивирало, кое е подтиквало, принуждавало учениците да се молят? Кое? Поне три момента открих, приятели, които са важни и за нас самите. Ако искаме да имаме силен молитвен дух, да изпросим Божието благословение, да подготвим пътя за него, да отстраним пречките. Първото условие, то е да осъзнаем своята слабост. Тоест, делото, което Бог възлага, е твърде голямо. И за тях е било твърде голямо, за да бъде осъществено без неговата сила. Как е възможно, шепа ученици? По времето на Желязната Римска империя да разнесат Евангелието до края на света. Как? Когато са преследвани, гонени. Когато църквата не е имало такива сгради, а се е събирала почти нелегално по домове. Как е възможно? Тази сила е могла да дойде само по един единствен начин и те са го разбрали. Затова четем в Деяния 1.14. Всички тия единодушно бяха в постоянна молитва и моление. С някои жени и Мария, майката на Исуса, и с братята му. Постоянна молитва и моление. За какво са се молили? Библията не казва, но ние можем да се досетим. Най-малко, когато разгледаме последните дни на църквата. И не само това, цялата опитност на църквата, говоря тази мъничка църква, от 12 човека с пастир Исус Христос. До последно те неправилно разбираха естеството на Божието царство. Неправилно. Първо, часове преди кръста на Исус, евангелист Лука ни казва, че те са се борили един с друг за по-високото място. Това е в Лука 22-24. Кой ще бъде по-голям? Второ,
В Гефсимания, при арестуването му, всички са го изоставили. Исуса Христа. Всички го изоставят. Марк 15:50. Трето, Петър, един от лидерите между тях, един от най-голямите авторитети, 3 пъти се отрича, че познава Исус. Последния път, проклинайки, се отрича. Можем лесно да си представим как тези оплашени ученици са почувствали собствената си слабост, да осъзнаем своята слабост. Удивително, че именно при тази слабост Христос ги призова да разнесат Евангелието до края на земята. И защото те са я осъзнавали, за това са се молили. Затова са фокусирали умовете си поне върху 2 неща. Първо, нуждата от покаяние и второ, нуждата от свръхестествена сила. Молитвите са били основно в тези 2 посоки. Молитви за покаяние. Цитирам Деяния на апостолите, страница 17 и 18 от книгата на Елън Уайт. Докато очакваха изпълнението на обещанието, учениците смириха сърцата си в истинско покаяние и признаха своето неверие. Укоряваха се, че са разбирали погрешно Спасителя. Една след друга сцените от чудният му живот минаваха пред очите им. Разсъждаваха върху неговия чист и свят живот. И се убеждаваха, че няма изпитания толкова тежки или жертва толкова голяма, които да им попречат да разпръснат свидетелството за неговият живот и за красотата на неговият характер. О, ако можеха само да преживеят отново последните 3 години! Колко различно щяха да постъпят! Ако можеха само да видят отново Спасителя! Как силно жадуваха да му покажат, колко дълбоко го обичат и колко искрено тъгуват, че са го оскърбявали някога с дума или дело на неверие. Ето какво означава молитви за покаяние, приятели. Ние няма как да родим тези молитви. Няма как да се пробудят те вътре у нас. Няма как да бъдат необходимост, ако не осъзнаем нуждата си. Кога обаче ще стане? Тогава, когато, както апостолите, размишляваме върху неговия чист и свят живот. В момента се говори, с нощи така ни казаха, за съзерцателна молитва. Питаха ме, притесняват се някои хора, която се опитва да влезе в църквата на адвентистите от седмия ден, като едно от духовните практики, не само от времето на язуитите. Това са форми и практики в хиндуизма. Повтаряне на една дума, или на няколко думи, или там няколко строфи там от някаква молитва, примерно Аве Мария, с една бореница, 50 пъти повтаряш, умът ти се рее някъде, изпадаш в транс. Това ли иска Божията вестителка? Има ли тук разсъждение? Има ли? Върху кого? Върху живота на Исус. Има ли време за мълчание? Или само да говорим? Мълчиш в подножието на кръста, представяйки си сцените на разпятието. Това, което Исус е страдал за нас, което е преживял. Това няма нищо общо с съзерцателната молитва, за която някъде се говори, която опитва да намери място в християнския свят. Онова е една форма на медитация, при която ти изключваш съзнанието си. И то може да бъде вече от тук манипулирано от тъмните сили. Тук няма такова нещо. Исус не е бил физически до тях. Това, което четем в книгата Деяния на апостолите. Но той беше там чрез ангелите си и Святият си дух. Чрез сцените, запечатали се в тяхната памет. Ние нямаме памет за онова време. Но имаме съзнание да проумеем написаното в неговата книга. И да размишляваме. Както в Евангелията, така и в прекрасната книга Живота на Исус, Деяния на апостолите, Пенталогията на Елън Уайт. Богатство, което уви не го ценим, така както подобава. На второ място, освен молитви за покаяние, молитвите бяха и за сила. Ето какво ще коментира Елън Уайт относно признанието на учениците за липса на сила. Отново в тази статия. Това бяха дни на подготовка и дълбоко сърце изпитване. Учениците чувстваха духовната си нужда и викаха към Господа за свято помазване, което да ги направи способни в делото за спасение на души. Не искаха благословение само за себе си. Бяха натоварени с бремето за спасение на души. Осъзнаваха, че Евангелието трябва да бъде занесено на света и искаха обещаната от Христос
сила. Искаме ли ние тази сила? Не бихме я искали, ако ние усещаме, че сме силни. Ще я искаме, ако осъзнаваме слабостта си. Признаването на собствената духовна слабост и пропуски от страна на учениците, заедно с очевидната нужда от външна сила, ги довежда до смирение и до молитви на колене пред техният Бог. Откъде да дойде смирението? То няма като еквивалент израз в света. Дори и помежду ние много коментари правим относно смирението. Много дефиниции можем да дадем. Но това е най-малкото, наистина да коленичиш пред кръста. Образа на кръста в твоето съзнание или четейки тези стихове тук и да кажеш: Боже, аз съм нищо. Ти си този, който е нещо и нещо може да направи в този свят. Без теб църквата ни е слаба и умираща, както казва Елън Уайт. Питахме веднъж на дискусия: ма как така да има умиращи църкви, братко? Няма умиращи. Как няма? Писано е. Без силата на жизнена сила, на къде отиваш, ако нямаш жизнена сила? Човече, умираш, отиваш си. Защо умираме? Защо отиваме човеците един ден в гроба? Силите малеят. Ама не се ли храни? Даваш му храна. Спира да приема храна. В един момент възрастният човек подготвя се за смъртта. Ако ние не приемаме духовната храна, която Бог ни дава в изобилие, тези съкровищници на Божията благодат, които извират от Словото Господне, от литературата на Елън Уайт, ако ние не прилагаме тези простички съвети, които са ни дадени, ако ние не служим, ако ние само помпаме и трупаме тук капацитет, интелектуален багаж, за да съдим и да критикуваме втори и трети, да премерваме думите и запетайките му, няма да имаме сила, приятели. Ще имаме сила, колкото фарисеите, само да разпънем Исус. Но да печелиме души за Исус, дълбоко се съмнявам. Освен, че те, осъзнавайки своята слабост, се молеха. На второ място, казахме поне 3 важни момента, които ще подготвят пътя на благословението. Преживяваха ревност. Ето от какво се нуждаем още. Ревност да достигнем изгубените. Но виждате хронологията. Ревност. Всички Деяния 4.24 четем за тази ревност, за която всъщност това означава, че учениците са изгаряли от желание, от копнеж да достигнат тези хора около тях. Имаме ли ние тази ревност помежду нас? Толкова силно желание да достигнем хората, които са без Исус. Помислете си за хората, които живеят във вашия вход, в блок. Или на вашата улица, ако сте вкъщи съседите. Копнеем ли? Ами, защо само за тях говорим? Ми помислете за вашите роднини, братовчеди, лели, чичовци. В началото сме опитали, отрязали са ни квитанцията и не смееш да си създаваш повече проблеми. За какво? Минават годините. Стъпваш си тук на един малък остров от сродни души. Затваряме се. Живеем един живот като в адвентно гето. Ако ние нямаме силно желание, което да ни изгари отвътре, какъв е смисъл да носим името адвентисти от 7-я ден? Това означава хора, които се приготвят за пришествието, които горят в очакване на завръщането на Господа. Добре, не трябва ли да просим от Бога да ни подари страст за достигането на душите, които погиват в този свят? Защото апостолите са притежавали тази страст. Виждаме частично това в Деяния 4 глава, когато Петър и Йоан са били освободени от затвора. И сега, Господи, моля се те, погледни, върни предният слайд, 24 стих. Деяния 4 глава, 24 стих. 4.24. Когато са в затвора, какво казват? Те като чуха, кои като чуха? Църквата. Вярващите. Като чуха какво Бог е направил за тях. Това, което са казали на главните свещеници и старейшини, като чуха, издигнаха единодушно глас към Бога и казаха, издигнаха глас към Бога. Това е молитва. 24 стих. Молитва. За какво мислите са се молили тогава? Владико, нека ангелите да ни скрият. Господи, унищожи преследвачите ни. Това ли извикаха те? 29 стих.
Господи, погледни на техните заплахи и не ни крий, а по-скоро ни дай на нас, на Твоите слуги да говорят Твоето слово с пълна дързост. Как гледаме на заплахите отстрани? Поради това, че сме адвентисти. Как гледаме на тези заплахи? Не тяхната лична сигурност, но смелост да проповядват Евангелието, въпреки преследването. Това е бил копнежът на сърцата им. Смелост, дразновение. Третият важен момент. Продължаваме с копнежите. Копнеж да издигнем Исус Христос. Ето за какво ще са се молили. Изпрати, Боже, изцеляващите си сила, за да стават знамения и чудеса чрез името на Твоя свят служител Исус Христос. Чрез Твоето име. Защо са се молили за чудеса и знамения? За да изглеждат по-впечатляващи, атрактивни. Загрижеността им е била името на Исус да бъде почетено. Когато юдейските водачи са усмивали възкръсналият Исус, в сърцата на учениците е имало болка. Те искали Христос да бъде издигнат, почитан. Тази подигравка може да се види и днес в обществото ни. Не са малко гордите хора, които презират Христос и Неговото Евангелие, включително публично. Понякога самите ние седим, гледаме тези предавания. Той не говори непрекъснато срещу Христос. Няколко пъти е показал своето подигравателно отношение, но какво пък толкова? Има и други интересни неща, които обаче също подиграва този човек. Там е много, много интересен. Много е смел. Как реагираме? Какво беше следствието от дълбокото желание на учениците да достигнат изгубените хора и да възстановят почита на Исус в тяхната общност? Какво беше следствието? 31 стих. 4 глава. И като се помолиха, мястото, където бяха събрани, се потресе и всички се изпълниха със Святия Дух и с дързост говориха Божието Слово. Потресе се. Кога ще се потресе това място? Не Перник или София. Майски ден номер 9, тук тая сграда да се потресе в събота по обяд. Кога ще се потресе? Кога ще излезем, за да говорим с дразновение, с смелост? Думите на вечен живот. Едно от най-великите съживления в историята е Уелското съживление от 1904 година. Вижте нещо, не толкова далеч. 26 годишният Иван Робъртс се молил в продължение на 13 години. Животът му да бъде напълно контролиран от Святия Дух. Той молил Бога да му даде неразделно сърце. Сърце напълно посветено на Божието царство. Иван често се молил до късно през нощта, застъпвайки се за тинейджерите и младите в църквата си. Малките агънца, дечицата около нас. Специално се молил Бог да посети Уелс със съживителна мощ. И Уелското съживление започнало. Започнало. Къде? На едно младежко събрание в църквата на Иван Робъртс. Той насърчил приятелите си да търсят изпълването на Божия Дух в собствения си живот. И Святия Дух докоснал сърцата. 16 младежи се обърнали във вярата. Скоба. Много милеене за младежите, които се събират, примерно да речем на Опълченско 66. Възмутени сме някои от нас по адрес на едно или на друго. Кога сме се събрали да имаме молитвени събрания, Святия Дух да се излее мощно върху тях? Говоря за тези, които много ревнуват за спасението на тия деца. Кога сме се събрали? Колко пъти се събираме да се молим за тях? От кого е зависим Бог? От един човек. От кого е зависим той? Ама те може би така, ама иначе. Ами за тези деца, които пък не, и този прак не прекрачват, но смело прекрачват прага на бара, дискотеката, наши деца, родени във вярата. Кога сме се събрали да викаме пред Бога за тях? Защо говорим тогава? Защо сочим с пръст? Защото е по-лесно с това. Да седнеш отстрани, особено ако нямаш деца или при тебе нещата са на 6, сочиш другите и казваш, да, обаче Святия Дух докоснал сърцата и 16 младежи, малка група, се обърнали във вярата. Вижте откъде започва. Искрите пламнали скромната селска църква, ще ли да възпламенят пламъците на съживлението в цялата страна. Смята се, че за 9 месеца в малкият Уелс били обърнати във вярата 100 000 души. Нивото на престъпността спаднало. Пияниците и проститутките били променени от Божията милост. Кръчмите обявили загуби. Лойд Джордж, бивш министър-председател на Англия, пише, че в една съботна нощ, в пика на Уелското съживление,
Една кръчма продава ликьор на стойност едва 9 цента. 9 цента. Много барове били преустроени в молитвени места. Политическите събрания и футболните матчове закъснявали и дори били отлагани. Имаме политическа криза. Ще се отложи политическата криза. Ако някъде има хора, които са искрено вярващи и викат пред Бога, каква криза можем да говорим? Първо за кризата тук, която имаме. Тук имаме криза. Защо били отлагани? Защото църквите били изпълнени с молещи се хора. Сега ако някъде се съберат църкви да се молят, не знам за какво ще се присъединим тях. Дали ще ги гледаме как се молят, ами как са се облечили тези, дето се молят, ами какво е изражението на лицата им, къде са ръцете им. Такива са коментарите, които в момента публикуват адвентистите от седмия ден, когато виждат някъде някой да се молят, но понеже не са от нашата църква. Или някой от нас, който е отишъл там. Между прочим, това съжаление не е мотивирано и подбудено и реализирано чрез адвентисти от седмия ден. Но за Бога не е било проблем да работи и с неадвентисти. Често тези молитвени служби продължавали от 6 до 8 часа. Закоравелите духовно, загробели уелски миньори се тълпяли на изпълнените с духа служби и се връщали в мините променени. Ругатните изчезнали от устата им завинаги. Съобщавало се, че конете в мината спряли да разбират командите на тези новородени миньори, които сега като не ругаели, сякаш говорили езика на небето. И конете не могат да ги разберат. Съживлението губи силата си около 2 години по-късно, 1906. Но влиянието му върху живота на хиляди хора продължило. Когато запитали една възрастна жена, защо уелското съживление сякаш замира, тя бързо отговорила: то никога не е замирало. Все още гори в сърцето ми. И горяло в сърцето на тази благочестива жена повече от 70 години. Цяла нация била променена заради младият Иван Робъртс и групата му от млади приятели, които приели на сериозно примера на Исус Христос, нашият Бог, за пламенно ходатайство. Ние ще последваме ли примера на нашият Господ, даден в Евангелието на Йоан, 17 глава, часове преди да бъде разпънат? За какво се моли? Ето ви 2 стиха само. Отче, аз в тях и ти в мен, за да бъдат съвършени в единство, за да познае светът, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил и мене. Отче, желай, гдето съм аз, да бъдат с мен и тия, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Молитви за единство, молитви за присъствие на Божия дух, за благословение. Какво ли не направи Христос, за да ни остави примера? Как да работиме за църквата, как да обичаме църквата, как да се молиме за църквата, не само, но и за хората в този свят. В заключение, тайната на успеха. Спряхме се на 2 въпроса. Първо, в какво се състои силата на църквата? И второ, как да подготвим пътя за благословението. В какво се състои силата на църквата? Избрани вести, том 1, един пасаж, който обобщава. Онова, от което се нуждаем, е кръщението със Святия Дух. Без да стане това, ние не сме повече годни да отидем в света, отколкото учениците след разпятието на техният Господ. Исус знаеше тяхната неспособност и им каза да чакат в Йерусалим, докато бъдат облечени със сила отгоре. Чакайте малко. Защо трябва да чакат да бъдат облечени със сила отгоре? Тези ученици 3 години и половина бяха в присъствието на жив Господ Исус Христос. Те са проповядвали, изцелявали болести, изгонвали са демони. И независимо от всичко, Христос казва, че все още не били готови да разнесат Евангелието до края на света. Че ние не сме вършили тия работа. Колко от нас са ги правили? Не сме ли в същото положение? Възможно ли е да бъдем използвани от Бога така, както учениците са били? Но за да повлияе веста на Евангелието върху хората в ЖК Люлин, не е ли нужно великото дело на Святия Дух? Да, Бог ни използва до сега. И то пак чрез Святия Дух. Но в каква мяра обитава Той у нас? Приятели,
Има сила, която Бог желая да ни даде, която никога преди не сме преживявали. Както на Петдесятница, така и при всяко съживление тази сила ще дойде. Само когато Божия народ осъзнае и признае своята слабост и дойде като едно тяло пред Него на колене. Как да подготвим пътя за благословението? Това беше нашият втори въпрос. Как? Подготвянето за последното изливане на Святия Дух означава отхвърлянето на всеки грях, на всяко егоистично желание. Тогава Бог може да извърши мощното преобразяване на сърцата ни. За целта нека се молим. Ето тези 3 момента след последният стих, после ще ни ги върнат и ще останат. Върху това да се молим, братя мои и сестри. Да осъзнаем своята слабост, духовна немощ, духовна нищета и окаяност. Всички ние, като Негов народ, тук, ако кажем по лицето на земята, няма да сгрешим. Второ, Бог да ни дари и с ревност да достигнем изгубените. Спомняте ли си, че осъзнавайки своята слабост, ние ще се молим и за покаяние, и за сила. Но се нуждаем и от ревност да достигнем изгубените. И трето, котнеж да издигнем Исус. Защото ние можем да издигнем изгубените, обаче издигаме лицето, името или образа на еди кой си, еди кой си, еди кой си. Човеци, колко искаш. Благодарение на кръщението със Святия Дух ще придобиеме сила и способност да служим на Бога като ранната църква. Има ли са проблем? Някои казват, аз съм Аполосов, друг Кифов, трети Христос. Чакайте бе, хора. Други Павлов. Виждате ли същите проблеми? Кръщението с Святия Дух не прави хората спасени. Той вече ни е дарил с нов живот. Спасението е чрез кръвта на Исус. За тази цел той използвал там Кифа, Аполос, Павел, теб или мен, без значение. Но ние сме част от една верига, от едно дело. А действието на Духа вътре в човека постига постоянното очистване от греха и осигурява победата. Победа над кое? Над света, над греха, над Сатана. Кръщението с Духа ни дарява със способност да служим на Бога от цялото си сърце и душа, така както би трябвало и да го обичаме. От цялото си сърце и душа. Последният стих. Деяние 10:44. Докато Петър още говореше тези думи, Святия Дух слезе на всички, които слушаха Словото. Амин, Господи. Когато приключвам моите думи тук, нека да слезе. Поне в тази степен, която е слязал тогава върху хората, които слушаха това Слово. Дано Бог намери благоразположени сърца за това. Амин. Преди да изпеем песни, ще върнем предният слайд. Всички, за които е възможно, ще колените.